Председателят на Държавния съвет на Народна република България Тодор Живков ще направи изявление по българската телевизия и българското радио. Уважаеми другарки и другари, скъпи съотечественици, както беше съобщено в печата, през последните дни във връзка с приетите от Народното събрание закони за задграничните паспорти и българското гражданство в определени райони на страната, сред някои групи от населението, подстрекавани от външни сили, възникна напрежение. И в Лудогорието, и в Кърджалийския край, и навсякъде, където живеят мюсюлмани, се сътвориха чудеса, създаде се нов бит, нови градове, нови хора. И това е напълно естествено, защото за първи път в условията на социализма човекът, освободен от веригите на робството, експлоатацията и безработицата, стана свободен и истински творец на своята съдба. След това режисьорите на антибългарската кампания подеха въпроса за изселването, като разтърбиха, че Турция е готова да приеме всички български мюсюлмани, които искат да се изселят. По този повод искам от името на българските мюсюлмани и от свое име, качеството ми на председател на Държавния съвет, да се обърна най-настойчиво към съответните турски власти. Отворете границите за всички български мюсюлмани, които желаят да отидат в Турция временно или да останат и да живеят там.